Добър ден в студиото на Радио Русе. Казвам на Пламен Нунев, областен лидер на ГЕРБ и наш народен представител. Здравейте! Добър ден! Честита нова година и на вас, и на вашето добре слушано радио. Всъщност, повода да ви поканя е едно много приятно събитие. Традиционната закуска при президента Обама във Вашингтон всяка година, първата седмица на февруари. Това значимо световно събитие. Вие сте българския политик с най-много участие в това събитие и тази година също ще присъствате. Нека в началото да кажем за нашите слушатели каква е тази закуска, каква е целта на това събитие и как преминава като организация. Аз вече няколко години съм съпричастен към това грандиозно световно събитие. Ако ми позволите, първо няколко думи по историята на националната молитвена закуска. Нейното първо провеждане става през месец април 1935 година в град Сиатъл, щата Вашингтон. И инициативата е на 19 членове на тогавашния бизнес елит. След формирането на различните молитвени групи в отделните щати, през 1942 година вече те официално достигат до Вашингтон, където се формират и първите групи в Сената и в Камарата на представителите. В Съединените американски щати националната молитвена закуска започва като малка група от сенатори и от конгресмени от двете основни политически сили там, републикански и демократи, се събират заедно и се разговарят, обсъждат проблеми през определени дни от седмицата. И така постепенно се обхващат повече страни от света и самото събитие се институциализира. Това, което е важно и трябва да го кажем, че участниците в тези групи се събират с единствената надежда да намерят взаимно разбиране, да намерят подкрепа и да изразят своята съпричастност към обществено значими каузи на обществото. Какви хора се канят? Само политици ли? Не, напротив, освен политици, освен конгресмени, сенатори, има хора от бизнеса, има световно известни артисти, актьори. От последното ми участие беше и заместник-председател на Световната банка, чрез когото намерихме контакти. Докато бях на закуската, успях да посетя и Световната банка. Така че спектъра на участие е много широк, но другото, което е важно, трябва да се знае, че тук участват хора от всички религии и етноси в световен мащаб. Основно идеята, която се изразява на тази национална молитвена закуска, това е сближаване на хората, сближаване на нациите и техните представители в политиката. Това става единствено и възможно само на основата на споделени ценности и разбирането, че ако има истински и искрен диалог между хората, всеки възникнал проблем може да намери бързо своето и адекватно решение. А от кога България има покани да участва в тази закуска? Значи още след 1989 година, от 93-та, 4-та, 5-та година започва участието на България и основната заслуга сега България да има такова силно представителство в тази закуска, това се дължи на една родолюбива българка, която се казва Мария Каназирска-Василев, доктор, която заедно с своя съпруг и семейство от 30 години живее в Бостън. И един от активните участници, която комуникира
с щаба на американския президент във връзка с това мероприятие. Но това, което исках да кажа, че там присъстват президенти на много държави, там присъстват министър-председатели, там присъстват министри, депутати, конгресмени, сенатори, бизнесмени, актьори, лекари. Тези хора, една част от тях имат определена политическа принадлежност, т.е. те са с различна политическа принадлежност, но там те намират място в тези 3 дена, всичко да бъде оставено настрани, политическите пристрастия, политическите страсти и да се говори в името на добруването на обществото. Защото много е интересно така да чуеш. Аз мога да кажа, че още на първото ми участие, когато в своето слово, т.е. в Обама, започна с една молитва. И той каза: аз ви пожелавам да се молим, да бъдем здрави. Първо така започна. Да бъдем добри. Всички да работим за решаването на тежките проблеми в световен мащаб. И ние действително след това в срещите, които провеждаме, обсъждаме глобални световни проблеми, национални световни проблеми и вече се обединяваме. Тези, които присъстваме от Балканския полуостров, кога и къде можем да се срещнем. Оговаряме си срещи на Балканската молитва на закуска, но това е така въпрос на личностна активност. Тук е важно и интересно да кажем, че Националната молитвена закуска е един от мощните механизми, чрез които политиците на САЩ и на държавите, които участват активно в това събитие, се връщат при хората и демонстрират, това го казвам в кавички, и демонстрират воля да служат на обществото. Господин Дунев, вие 2 пъти сте присъствали вече. Най-ценните контакти, които създадохте там? Най-ценните контакти, които съм създал там, срещите, които съм ги направил по време на участието, вече мога да кажа, че съм и голям приятел с бившия губернатор 2 мандата на Южна Каролина Дейвид Бизли, който в момента е един от главните организатори на закуската, и с него се видяхме в Брюксел. Просто той ми беше 2011 година на гости в София, откликна на моята лична покана. И тогава, така мога да кажа едно интересно събитие, аз на ръката си носих един часовник с българския герб. Много хубав часовник, и сядаме да вечеряме, той беше с още 2 конгресмени, сядаме да вечеряме в София, той става да се обърне с приветствие към мен, след което си копчава часовника от ръката, часовника с емблемата на Американския сенат, и ми го подарява. И аз, моят часовник беше същия, и аз се откопчавам часовника и му го подарявам. И сега в Брюксел се виждаме с него и той ми вика: Пламен, погледни с часовника. И аз се бях сложил, като че съм знаел, че ще се видим в Брюксел, и аз се бях сложил часовника, който той ми подари, и сега в Америка ще бъда с него. Другият човек, който се запознах и имах среща в качеството на експерт, това по сигурността, беше срещата с Роберт Адерхолт, който е член на Комисията по национална сигурност на Американския сенат. С сенатор Джони Айзексън от щата Джорджия, който е член на Комисията по международни отношения. С него сме засегнали в разговорите някои важни аспекти от настоящото и бъдещото сътрудничество между България и САЩ. Но това беше 2011 година. Един от организаторите на закуската, Тони Хол, той е една изключителна, забележителна личност, много дългогодишен конгресмен с много богат опит, придобит в качеството му на посланник в Европа, и то по въпросите на американската помощ. Той работи много близко с балканските страни, най-вече по проблемите на борбата с бедността. И един от радетелите за задълбочаване на сътрудничеството с България.
И аз се надявам, че сега, като през следващото ми посещение, така, за да даде Господ всичко да е нормално, времето да е добро, да се видя с тези хора и може би ще видя и нови хора. Но това, което пак искам да подчертая, че политическите възгледи на тези хора са различни, но през тези няколко дни на февруари всички се обединяват в името на доброто. Има и ни правила. Когато бях на първото посещение, бях в най-големия институт за политически лидери, който се намира в Вашингтон. Там е подготвени Роланд Рейган и взех едни правила, върху които са работили около 20 години. Те са 45 правила и последното правило казва: моли се, като че ли всичко зависи от Господ, работи, като че ли всичко зависи от теб. Тоест, основното послание е, че действително ние трябва да работим много, да бъдем добри и това, което казвам аз, че всичко това искам да го принеса тук в моята постоянна работа в срещите с хората, защото проблемите на хората, които идват при мен да се срещаме и при моите колеги, са неимоверно много. Нека да уточним към края на нашия разговор. Има ли определена квота за делегацията от България? Колко души от България ще присъстват на тази закуска? Да, квотата от България е 5 човека. Обикновено, поканите са семейни и тази година аз отивам като гост на националната молитвена закуска. Дори при второто ми посещение, защото ходих един път и на втория път получавам поканата и отказах, защото исках да отидат и други хора, да. Но от ръководството на закуската направиха така, че да увеличат квота с още един човек и явно това мое действие са го оценили положително. Определено сте направили добро впечатление, за да държат отново да присъствате. Самата закуска, както казахме в началото, ще бъде февруари месец. Предполагам, че тепърва ще се уточняват хората, които ще бъдат поканени. Хората са определени още ноември месец. Мога да кажа, че това са господин Цветан Цветанов, доктор Михаил Тиков, който е собственик на няколко големи болници. Председател на Асоциацията на загиналите от пътно-транспортни происшествия, така че няма никаква политика в определението на хората. Поканени са хора, които са от различни сфери и сектори. Ние ще стискаме палци да се представите отново чудесно, да създадете контакти и с нетърпение ще очакваме, когато се върнете, да ни разкажете за това събитие, на което ще присъствате. Да се надяваме. Аз искам накрая само да кажа, че ние трябва да работим в посока да запазваме чистотата на мислите и действията си като поведение в обществото. Трябва да говорим и за добро, и за щедрост, и за състрадание, и за доброта, защото това според мен трябва да бъдат основните елементи на това политическо поведение и политическата почтенност, която липса на българското общество, трябва да се превърне в основна мисия на обществото. Благодаря ви, Пламен Нунев, за слушателите на Радио Русе.